Преди всички. Вчера разбрахме, че изложбата "И това е Европа" в Софийския университет, която е трябвало да бъде открита с откриването на академичната учебна година в Софийския университет, е изчезнала малко преди това да се случи. Защо изчезна изложбата "И това е Европа" в Софийския университет? Сега това е въпросът, който задавам на Милена Колева, която е докторант в катедрата по етнология. Тя е от първия випуск студенти по етнология и е координатор на проекта на Академично-етноложко сдружение "Нека всички разберат за другостта". Всъщност това е проекта, по който трябваше да бъде открита тази изложба. Какво беше съдържанието на изложбата и защо тя изчезна? Милена, добро утро. Не знам дали се чуваме. Чуваме се, да. Защо изчезна изложбата? Защо и от кого, и кой посегна на изложбата, за мен продължава да бъде загадка. Остава огорчението и обидата от този факт. Най-вече поради това, че се случи на територията на Софийския университет, но може би трябва да търсим отговора в самото съдържание на изложбата. Какво е съдържанието на изложбата? Какво представлява тази изложба? Тя отразява нашите опити да проведем изследване на етноложка тематика отново в Централни Родопи тази година, което е традиционно за нас. И този път се опитвахме да търсиме възможни прояви на дискриминация във връзка с годината на равните възможности за всички, обявена от Европейската комисия. И всъщност в изложбата се опитахме да покажем така различните прояви на другостта, как се приема различието сред местните общности. Разбира се, въобще не се стигна до някакви прояви на дискриминация, тъй като отношението на хората там е традиционно толерантно. За съжаление, акт на нетолерантност бе проявен именно към нашата изложба. Опитахме се да покажем едновременно и християнската и мюсюлманската общност в този район. Също така да разкажем за това откъде произтичат реалните проблеми на хората там. Те са свързани не от това, че не се разбират помежду си, ами от изключително тежките икономически условия, в които се принудени да живеят. И всъщност изложбата представлява студентски фотографии, това, което видяхме на терен, съпроводени с разкази на самите хора. Случайно ли е според вас това, че изложбата изчезва? Начинът, по който бе унищожена, за съжаление, говори, че става дума за съзнателно деяние, тъй като фотографиите, част от тях, много малка част от тях бяха намерени, разпокъсани, унищожени в различни катедри, по-скоро аудитории, разхвърляни из факултета. Това не е просто случайно посегателство, убедена съм. Може би е подразнил факта, че така, поставихме под надслов "И това е Европа", тъй като търсим реалния облик на, ако мога да кажа, европейската периферия, което може би не се хареса на някого. А вие смятате ли, че един от мотивите, който може би е довел до това унищожаване, казвате, че имате данни, че това е съзнателно унищожаване, тъй като са оставени части от тези фотографии в стаите на исторически факултет, че мотив може да бъде факта, че сте снимали в Централни Родопи, че сте снимали помашко население, хора, изповядващи исляма? Никак не ми се искаше да допускам това като мотив, поради факта, че така по лични убеждения дълбоко вярвам все още в частицата толерантност в българина, но уви, няма как да го изключиме от мотивите, макар че, пак ви казвам, никой не пое отговорност, така че до край няма как да сме сигурни 100%. За съжаление обаче, имайки предвид, че това е част от съдържанието на изложбата, сме длъжни да допуснем и подобна мотивировка. Правите подобни изложби при откриването на академичната учебна година в последните 5-6 години. За първи път ли се стига до посегателство срещу изложбата? Абсолютно за първи път, и то по този брутален начин, тъй като обикновено откриваме заедно с академичната година, така оставяме ги поне около година да им се радват. Често пъти се случва да местим изложбата и в други градове. Тази година имахме идея да я покажем и в Лисабон, тъй като нашия проект е избран да представя България като резултат от националната стратегия във връзка с Европейската година за равните възможности. Така че мисля, че още по-злощастно това съвпадение. А университета направи ли собствено разследване? Това не е ли странно, че не е взело отношение, че тази вест излиза за първи път по хоризонт в момента?
Ами, вижте, всички бяха доста разтревожени от този факт. Разбира се, взеха се някакви предохранителни мерки, макар и постфактум. Така, имаше някакви тревожни възклицания и изразено съчувствие. Оттам нататък дали това ще доведе до нещо съществено, аз не мога да кажа, тъй като не съм ангажирана с администрацията на университета, но мога да ви гарантирам, че доколкото зависи от нас, тази изложба ще види бял свят. Аз ви благодаря, Милена Колева. Проект Академично-етнолошко сдружение "Нека всички разберат за другостта". Разбираме от нея, за първи път излиза тази информация в медиите, че преди откриването на академичната учебна година в Софийския университет, в исторически факултет, се е случило брутално посегателство срещу изложба на студентски фотоси от централни Родопи. Това е била изложба, която е трябвало да представя България и в Лисабон. За сега университета официално е реагирал само с тревожни възклицания. Ние ще се опитаме да разберем и повече по тази случка. Изчезването на една изложба от фотоси за централни Родопи.